Така наречената автентична десница остана извън парламента. Защо се стигна до разцепление на партиите в дясно и на какво да дължат ниския си резултат? Какво ще видим от тук нататък? Какво управление на страната? С това ще говорим в следващите минути с Димитър Делчев от Движение България на гражданите. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че приехте поканата ни. Преди да започнем разговор, си говорихме за последния материал в новините, свързан с желанието на БСП за премахване на паметната плоча. Какво е вашето мнение? Политическо говорене според вас продължава и в това отношение. Казахте, БСП е поела една инерция и я продължава и след изборите. Така е. Това е инерцията от кампанията. Все пак тук става въпрос за паметна плоча, така че не мисля, че разговорите за свалянето или за качването на паметна плоча са важни в този момент. Важно е дали ще има стабилно правителство и какво ще прави това стабилно правителство, но преди всичко аз искам да благодаря на всички избиратели на Реформаторския блок, които гласуваха и ни подкрепиха, и да им кажа да не съжаляват, защото техният глас е много важен. Това, че Реформаторския блок не е в парламента, не означава, че ние, които сме участвали активно и защитаваме определени ценности и определена кауза, ще спрем да работим за нея и извън парламента. И ние още тази сряда, т.е. онзи ден, призовахме ГЕРБ да не правят коалиция с БСП, защото по този начин първо ще предадат избирателите си, второ ще докажат, че се борят за властта, за да я консумират. Изобщо струва ли ви се възможна такава широка коалиция, каквато предложи Валери Симеонов преди два дни? Обединение на БСП, ГЕРБ и Обединените патриоти? След като 2013 година, доколкото си спомням, правителството на БСП предложи Делян Певски за шеф на ДАНС, всичко е възможно, повярвайте ми. Няма да бъде добре за България, това е сигурно. Независимо колко стабилно, независимо колко голямо ще е мнозинството, непримиримите различия между ГЕРБ и БСП показват, че ако една такава коалиция се сформира, тя няма да се грижи за интереса на гражданите, тя няма да работи за защита на някакъв определен национален интерес, тя ще работи единствено за да удовлетвори определени хора, които седнат в определени меки министерски кресла. Но аз искрено се надявам това да не се случи. За жалост, гледайки състава на сегашния парламент, знаеки програмите на всички партии, аз трудно виждам някаква принципна и ясна коалиция, която да почива на определена програмна база. Така, например, не знам, ако патриотите и ГЕРБ се обединят, ще се борят ли за увеличаване на осигурителните вноски, които ще натежат на бизнеса и съответно увеличаване на пенсиите на 300 лева или няма да се борят, защото едните искат едното, другите искат точно обратното. А това е все пак важен въпрос, въпрос за социалната политика. Във всички случаи, това, което ние призоваваме, преговорите за съставяне на правителство да са явни, да са публични и да са пред хората, както ние направихме 2014 година. Казвате, че има огромна разлика и противопоставяне в идеологиите на политическите партии, в техните програми. Възможно ли е тогава правителство на малцинството? И ще бъде ли стабилно едно такова управление? Вероятно е възможно правителство на малцинството, но колко дълго ще издържи едно такова правителство? До сега сме имали две правителства на малцинствата и двете на ГЕРБ, и нито едно от тях не изкара до края си. Добре, ние започнахме малко отзад напред, да се върнем към вашия резултат на изборите. Кой е виновен за слабия резултат? Радан Кънев ли е виновен за слабия резултат в дясно? Тъй като той беше първия, който хвърли оставка. Вижте, всички са виновни. Да, господин Радан Кънев носи основна вина за това, че Реформаторския блок не остана във вида, в който е. Но това в момента няма голямо значение. Факт е, че Реформаторския блок като такъв без господин Радан Кънев също постигна слаб резултат. Факт е, че да, България постигнаха слаб, недостатъчен за тях резултат. Факт е, че и Нова република по същия начин. Тоест, станахме свидетели на едно разстроение, което обърка избирателя, десни избирател, и което остави непредставяния в парламента не 300 000 души, за които се говори. Повече. Защото много хора не отидоха и не гласуваха, разочаровани от това, че отново няма обединение в дясно. Всъщност, много хора в момента чакат да видят какво ще се случи. Много хора в момента се колебаят дали не напуснат страната, тъй като не виждат перспектива. И това ни го казваха и преди изборите, продължават да ни го казват и сега. От нас зависи да не се предаваме,
и да продължим да се борим за дясната идея. И за това ние подадохме ръка, ние от Реформаторския блок казваме, че сме склонни да участваме в разговори за бъдещи общи действия на десницата. Тук вече не говорим за механични сглобки на 3+3+1 еди колко си процента. Говорим за добре, обаче, общи защо действия. Защо сте готови след като постигнахте слаб резултат и след като изборите минаха? Защо не бяхте готови на такива действия преди изборите? О, не, не, не сте права. Напротив, ние от Реформаторския блок бяхме готови и преди това. Всъщност, ако си спомняте, на конгреса, първия на Реформаторския блок, лидерите протегнаха ръка и казаха, нека ДСБ се върнат в Реформаторския блок, десницата трябва да бъде обединена. Ето, патриотите, въпреки че имат огромни различия помежду си, бяха обединени и резултата е факт. Хората се измориха да слушат нападки, плювни между идейни самишленици. За жалост, такива срещу нас имаше. Ние никога не си позволихме в тази кампания да нападнем наш колега, десен човек. Може да е било правилно, може да е било грешно, но според нас това е достойното поведение. Не срещнахме обратното отношение от друга партия в дясно. Казвате, че сте склонен на преговори, че сте склонни на преговори от Реформаторския блок, но с кого? Защото преди няколко дни при моя колега Димитър Филипов в студиото на Европа сутрин, вашия колега Костадин Марков каза, че да, България не е дясна партия, не е дясна формация. Тогава с кои формации вие сте склонни на преговори? Да, България включва ли се в тези сметки? Да, България не се е определила нито като дясна, нито като лява формация. Но в Да, България аз имам доста приятели. Приятели, които знам със сигурност, че са десни хора. Аз мисля, че с Да, България също можем да си сътрудничим. Тук пак казвам, не говорим за коалиции, не говорим за общи формати на този етап, говорим за единодействие по отношение на десни теми, по отношение на това да сме коректив на това, което в момента е Народното събрание, защото такъв има нужда. В това Народно събрание има 5 партии, в миналото имаше 8. Тоест много по-малко хора са представени в рамките на това Народно събрание. Но нека да не се фокусираме само върху определени партии. Тук говорим за всички десни хора в България. Трябва да има едно общо течение. Как ще се казва, това няма толкова голямо значение в момента, трябва да има единна десница. Оттам изходили се, мислили се разумно, вече резултатите ще дойдат на лице лека по лека. Останахме с впечатление, че единственият лидер, който не подаде оставка, беше госпожа Меглена Кунева. Лидера на движение България на гражданите, защо тя не понесе такава отговорност, каквато лидерите на СДС, Радан Кънев, може би и Христо Иванов е другия, но вие казвате, че те не са се определили съвсем като десни. Госпожа Меглена Кунева не участва в тази кампания като кандидат. Тоест, тя направи една крачка назад, за да остави други хора от движение България на гражданите, като мен, да покажат какво могат. Госпожа Меглена Кунева не е подала оставка наистина. Ние от Движение България на гражданите имаме национален съвет в края на април месец. Там ще вземем решение в каква посока да тръгне партията. И нека да изчакаме какво ще се случи в края на април месец. Тоест, казвате, да не казваме, че въпросът е затворен. Не казвам, че е възможна такава оставка. Това, разбира се, е преценка на госпожа Кунева и тя има най-голямо право и моралното право в момента, дори да е като външен коректив на Реформаторски блок, бидейки наистина не пряко участник в тази кампания, въпреки че тя опита и помогна колкото можа. Така че нека да оставим този въпрос отворен. Как ще бъдете коректив на властта, след като все пак сте извън парламента? По какъв начин смятате да се обедините и да сте коректив на управляващата коалиция или на правителството на младсинството, каквото решат? Както 2014 година, по същия начин, Реформаторския блок се сформира 2013 извън парламент, като извън парламентарна сила. От партии, които нито една не присъстваше в Народното събрание. И в продължение на една година ние надавахме глас за всички безпринципни действия, които се правяха от тогавашното правителство на Орешарски. Опасяваме се, че правителството, което се сформира в момента, също няма да бъде много принципно. Всъщност ние, разбира се, ще дадем нашето време, ще изчакаме да видим какво ще направи в първите месеци от сформирането си. И тук най-важно е да видим, ще има ли реална борба с корупцията. Ще има ли приемане на силен антикорупционен закон и създаване, реално създаване на единен орган, който да се бори с корупцията. На второ място,
Ще инвестира ли следващото правителство в образование повече, отколкото до сега? Ще увеличи ли реално заплатите на учителите? Защото това е нещо, което не трябва да се отстъпва. Ще продължи ли реформа в здравеопазването? Ще продължи ли строежа на инфраструктура? Това са ключови неща, които ако спрат, следователно, става въпрос единствено за консумация на власт. И ние много внимателно ще следим и за това, и за други наши настоявания, дали се изпълняват в рамките на 44-то Народно събрание. Сега Софийската градска прокуратура проверява регистрацията на Воля на Марешки. Ако се установи, че не е законна, имате ли представа какво ще се случи? Защото ако тези гласове на избирателите се загубят. Всъщност реформаторския блок е следващата с най-много проценти, която стана само, че под бариерата, пък Марешки и Воля минаха над 4%-ната бариера. Каква е процедурата? Какво ще бъде разпределението и въобще какво смятате? Какво мислите по този казус? Разбира се, тук трябва да оставим съда да прецени. Ако съда прецени, просто ще отнеме регистрацията на Марешки и той ще спре да бъде парламентарно представена партия. Какво ще стане с реформаторския блок е въпрос на изчисление. Техните мандати ще се преразпределят между тия партии, които са минали 4%. Доколкото реформаторски блок не е минал 4%, никой смисъл няма да получи разпределението на тези гласове. Разбира се, тук е въпрос на сложно изчисление, тъй като може би част от тези гласове ще се извадят. Може и да се наложи да се правят избори наново. Но нека да изчакаме решението и след това да видим точно какво предписва и закона, и конституцията като действия, стъпки след един такъв факт. Със сигурност аз считам, че тук не трябва да има опасения, ще има ли хаос, няма ли да има хаос. Съдът трябва да каже това, което е истината. Трябва да се основе на фактите и да произнесе справедливо решение. А то е или Марешки е регистриран правилно, или не е регистриран правилно за тези избори. Нека да кажем накрая, имаме още малко време. Какви са посланията ви към следващия 44-ти парламент? Вие казахте някои основни акценти, върху които трябва да наблегнат, някои реформи, от които не трябва да отстъпват. И вярвате ли в стабилността на следващия парламент и правителство? Едно единствено послание. 44-ти парламент трябва да прави реформите, които не бяха довършени в рамките на 43-тия парламент. Трябва да се продължи съдебната реформа, защото българското правосъдие още не е справедливо и още не е ефективно. Включително да се продължи реформата в прокуратурата. Трябва да се продължи реформата в образованието, в здравеопазването. Трябва България да удържа неотклонно евроатлантическия път, който е поела. Очакваме това да видим от следващото 44-то Народно събрание и следващото правителство. Ако не го видим, ние ще предприемем съответно и нашите действия. Това, че не сме в парламента, по никакъв начин не ни отнема гражданските и политическите права да бъдем ясен коректив на управлението. Имате готовност за това? Чухме? Разбира се. Ние не се отказваме и все пак сме получили над 100 000 глас. Тук няма значение, че ние сме най-голямата от десните партии, които са получили най-много гласове. Това е без значение. По-важното е какво можем да направим вдясно и можем ли вдясно да правим реални политики. Аз смятам, че можем. Много ви благодаря за този разговор. Димитър Делчев от Движение България на гражданите. След малко в Европа сутрин продължаваме на политическа тема с Антоанета Христова и Димитър Димитров. Не ни пропускайте. Сега вижте прогнозата за времето и останете с телевизия Европа.